така. Една вегетарианска рецепта от Очи Бачваров. Ще изготвим тази видеокарта в формата на 200 градуса. Се очаква да стане много вкусно ядене. Кондензаторите са изолирани с фолио, за да не гръмнат. И така, формата е нагрята на 200 градуса, изгасна. Показваме 200 градуса. И още не е топло, без початката. И слагаме картата да се изготви. Така, приятно готвене. И така, изминаха точно 10 минути от нашата гозба. Вече трябва да е готово яденето. Така, изключвам печката, която беше на 200 градуса. Така, початката, защото е ясно защо. И ето е. И изваждаме леко манджата. Чипиче. И така. Манджата е готова. Много късо. Както казах, тук кондензаторите са покрити да не гръмнат и някои пластмасови елементи. С чип най-важният. И така. Процедурата на цялата история беше елементите да се деактивират и после активират или само активират от температурата на 200 градусовата печка, която леко ги разтапя и ги вкарва в режим на съживяване, такава начин. Приготвен е соус бешамел, което ще го използваме след като изтине манджата, която трябва да изтива минимум 10 минути, преди да бъде инсталирана в сглобена, инсталирана в компютърът, който ще се продаде като чисто нов и перфектен, не е използван или използван от една баба да се привежда скайпа или пациент, където пише внучето от Ирландия. И така, до нови срещи, учи сготви, друг път пак.